Сега трябва кой идва. Къде си? Не да чувам, брат. Не знам какво става. Ама аз мога да дойда тука. Имаш ли маската? Она е маска. Трябва, че може да идва тук без маската. Аз не мога да дойда, брат. Гличва ми пада през земята. Като дойда при тебе. Я отиди на някъде. Пак ще пробвам. Защо? Защо падам през земята? Къде си? Афа. Къде си? О! Не разбирам нещо, брат. Падах през земята. Къде си ти? Опитах се да се телепортирам при теб, му падах през земята. Да, чувах нещо. Какво? Чувах някакво буче. Да, телепортирам се при теб и някакво буче чувам. Чувам малко бучене и после падам през земята. Ти какво правиш, докато ме нямаше? Ти изобщо направи ли нещо или просто... Как си с команди? И къде? В Енерджи. Откуда дойде? Аз не му отговорих, понеже бях тука. Знае какво пита. Какво случва с вяра ми, бе? Как ще седнем утре? Чакай. Какво се случва с ръцете ви? И сед вил, моля. Али, бе, чувствам се като пиян. Ти не си ли? О, боже, ужас. Съвърти всичко така. Много е тъмно. Защо е толкова тъмно? Правите се ме на 100%, ще е толкова тъмно. Вече е по-светло, не знам защо. Отворих си настройките и стана по-светло. Фак. Някакъв е мъртъв. Що? Чай, какво? Може вътре да отидем в... Heavy. Може. Коти. А котето има ли го в играта или не? Кое е коте? SCP-то, бе. Бебето, тук е. SCP-то, бе. Не е тук. Да, мисля, че пиното е мъртъв. Отново. Той винаги е мъртъв. Лично. Знам. О, не. Това не е ли бебето? Не, това не е бебето. Кое е това? Е, бебето. Кое е това? Адното мазе. О, не. Видо? Какво виждаш, брат? Чули някакво тупо? Не. Ма. Какво? Ма това е това.
Вентилатора ми изкара акъла. Поправили ли си ги тия джойстиците? Мечка. А мишка, бе! Казах мечка. План. Се връщаме. Паля плана. Чакай. Би трябва да има проблем. Тук ли? Левел 1. Let's fucking go. Yes! Чай, аз искам. Дава! Само един. Ти дам левел 2. Добре. Не, няма ми го дадеш, аз ще го взема. Не ме е страх от пинат. Къде отиваш? Как умрях? Как умрях? Не, брат, няма как. Как си тук? Телепортирах се. Къде ми е това? Искам си... Къде ми е флашлайта? Боже, как ти се клати го? Нямаме ли екип инвентори? Нямаме екип инвентори, бе. Имаме. Къде ми е флашлайта? Тук си го държал в ръка. Ето ти го в инвентара, Къде? Тук е пред мен. Аз не го виждам. Я го дропни. И там е. Я го ми го вземи и Не го мога да го дропни. взема. Що аз мога да ти Не взимам, мога, а искаш ти ли да не? ти спълна? Давай. Просто ще кликна всяко едно, докато не намеря това. Ето, Не, няма го. Окей, бе. хода ти е. Вече имам. Имаш два. Като един не съществува. Воу. Сега ми трябват батерии. Ева. Пинат е тук. О, Той не е мъртъв, той е бил жив. работи. Трябва да го изпържим. Айде. Здрасти, брат. Аз ще ти кажа кога да минеш, окей? Пинат, ще дойдеш ли? Ще кажа кога да... Готов ли се? Чакай. Пинат, брат, идваш ли? Добре. Просто си малко Що затвори вратата? Пинат. Аз ще го гледам, ти го направи. Как жестко да си? Сега мигаме. Дай. Още толкова. Айде. Да повече никой няма ходи. Ема там качили. Какво? Чакай. Какво? О, Това ти ли го направили? не трябва да отидем на там. Не, защо? Кука. Кука. Кука с кука. Тук сме били. Що му казваш? Тук няма да ни затвори. Да, ще има реванш. И да взимам това.
Какво правиш, бе? А, взе мапа. Не, че работи, но... Аре, бе! Затвори. Не, бе. А не, тук се връщаме към това. Или? Знам къде е асансьорник. Окей. Добре. О, FPS-а ми умира. Окей. Газ маска. Не ни трябва. А, мост! Сейвнем. Щом казва, че не ти трябваше да взема. Не. Сейвнах. А, защо си паднал? Не. Ще трябва да ми я метнеш обаче. А, ти ще мяташ. Аз няма мятам. Добре, дай ми я. Искам да се опитам да я метна. С Т. Секъмта ни не става. Как се мята газ маска, брат. Може да натиснеш right клик на всяка част от инвентара ти? Това виждам. Да, мога. Чай. Така. Виж ми инвентара. Еди. Слагам си газ маската. Тук. Свалям газ маската. И тук има един фенер. Не Тука. ми бивай фенера. Виж ли го? Да, това е той дед виждам. Другия не знам къде е. Другия също е там. На едно и също място са. И двата. Са две в едно. Двоен фенер. Аз сейвам този сид. Да, човек. Аме на този сид. Уникален. О, виж пинат. Виж го какъв красавец сам. Чай, как да ти го покажа? Тихо. Как да ти го покажа, бе? Как да ти покажа какъв красавец? Кое? Пинат, виж го какъв красавец. Мего. Не, Ще няма го ти го превърна дам. в нещо друго. А, не. Щом ще го превържаш в нещо друго, няма ти го дам. А, дай ми маската. Какво Ами да на ти дам? Ultimate. Да направим яка маска. Ти имаш безкрайен спринт. О, да. А, служи си картата, човек. Айде. Я направим на левел 3. Иде. Айди. Красавец. Негра още не се е спомнил нито един път, което е притеснително. Добре, Чакай и докато доскоро. си играеше с команди. Не бе, аз тях там изправих неща, ама не е го. Взех ти това, без искам. Дай да ти дам мапа. Не бачка. Let's go, имам безкрайен спринт. Маската има ли безкрайен спринт? Ми да, тук сега като некара дойде, просто слагам газ маската и епи. Чакай. О, я отвори с левел 3-то. Чакай да дойда, кое да отворя? Не, май ни трябва. Але изчезна. Ара се връщаме, не помниш ли къде трябва да отидем? Да бе, помня, ало. Това? Аз вече малко не. Това ключа ли е? Не знам за къде е. Това е важно. Не бе, А, не, без колата. Не ни трябва колата. За какво ни? не се връщаме. Това е топката ли е? Топката не искам. Това е... О, това са очилата. Очилата могат ли да те убият очилата? Май. Аз си взех ключа или ти? Аз. Добре. С това нещо. Синото ключе. Е много важно. О, с това нещо ето тук. Виждаш ли го? Какво е нещо? Very important. Вземи си картата, взех тя, без да искам. Исках да ти взема ключа, отвори си инвенторито и ти взех картата. Върни си я вземи, бе! Отвори това. Троптах ти карта. Я ключа работи ли?
Вземи си тъпата карта. Знаеш кой ще дойде? Какво? Значи Плей Доктор ще дойде. Да, де. Камерата. Мисля, че мога да сейвнеш тука. Слагам маската, брат, готов съм да бягам. Бе, трябва някъде го... Какво трябва да сложиш? Оф. Уоу. Беги. О, Накъде, накъде? Там ли? лесно. Асансьора или? Не. Какво време ще ни гони? Не знам. Е вляво. Не е ли пинат на там? Накъде? А тук е пинат. А, да. Тук сме. Айде, за първи път го правим. Не, аз нямам, ама фенерчето ми не работи. Нямам батерии. Трябват ми батерии. Или ако намерим Night Vision, Ще намерим, бе. ще намерим Night Vision и ще го вземем. Това не е ли? Чакай. Не. Айде. Не. Айде надолу. Гледам един красавец в момента. Ето е, аз не го виждам. Това не е хубаво. Ехо, тук. Видя ли го? Погледна ли го? В гръб. Гръб никога не ти прави нищо. Не, дори звуците. Да, какво за тях? Това бе. Идвам. Надолу. Не мога да я отворя, брат. Кое да изключа? Не знам. Не мога да влезна. Бе да затворя вратата. Кое е високо? Какво изключваш, бе? Аз не мога влезна да видя. Че е затворена ли? Не! О, не. Не, Гага. Не, Гага. Погледна го. Моля ти се, не, Гага. Добре. Не, Гага, ме... Защо го погледна? Защо го погледна, бе? Заради двамата ще умрем заради тебе. Не, Гага, ще ме убие ли ако седа тука? Знаеш какво, няма да дойда, ще седа тука. Предпочитам да си седа тука. Да знаеш. Няма да идвам при тебе, защото ще умра. Не искам. О! Уби ме. Кой те уби? Кой те уби? Никой не те убил. Чакай. Ма жив си, не те убил. Гледна го, тръгнах да бягам, влязох в асансьора на Плейк Доктора. Намерих къде е. И той щупи вратата. Ама ти си жив. Скочи. Не, ти ове просто дойде при мене. Аз умрях, се телепортира при тебе. Аха. Елена, къде? Не знам, брат. То Там. съм да беги. Ти първи.
Еми фенера, поне свети. В фенера не работи, няма батерии. Ръка напред. Добре. Слагай маската и беги. Айди. Не. Телепортирах се при теб. Аз съм при Шайгай, брат, аз съм при Шайгай. Къде? Ела. Ей надолу. Гледам. Ей надолу. Там на къде трябва да отидем. Там минем по-край него. Въгъл е. О, не. Давай, брат. В кой ъгъл? Напред. Той е разбил вратата. В кой ъгъл? Тука? Тука ли да влезна или? Напред, не! Натам? Тебе. А теб. Къде? Не. Къде ми гласа? Ми ръката, виж ми ръката. Ми ръката. Не мога, гледам надолу. Виждам тя. Той къде е, от тая страна ли е от другата? Къде е той? Какво е ляво е? Добре ли се надясно с 90 градуса? Надясно. Значи така. Сега се движи надясно и влез през вратата. Плюс в асансьора. Вратата не е щупена, защо ме лъжеш? И щупим го на запис. Добре, казваш. Ой, FPS-а ми. О, не. О, не, нямам фенерче. О, Пак ще съм в тъмното. ще спълна. Ама, не бе, спълни Пълна батерия. батерии. Не, спълни Night Light, ако искаш. Night Vision. Батерии. Енер. Я, къде има батерия? Ето го. Това батерия. Къде има батерия, бе, брат? Вече ти къде е? Къде? Аз не виждам. Ке? Държа я. Я? Не я виждам, бе, брат. Няма си... Аз ли имам ще се спри? Ръката ми е. Няма нищо там. Не ми дава, няма ми само да ти взема фенера, не ми да, няма батерии. Какво е това? Не, взех си ключа. Нищо. Фенера си. Какво? Ти си фенера. То свети ти. Трябва да спамя F, за да свети. Фенера. Вземи го и служи батерията вътре. Защото аз не виждам батерия. Друпни го. Долу. Какво? И го. Добре. Не знам поради каква причина не виждам батерията. Айде, ти ли ще светиш? Явно ти не имаш, че тя съществува. Кой ще свети? Дай ти. Двамата. Добре, да, айде. Накъде, натам ли? Тук. Боже. Добре, свети. Слагам газ Не го маската. кипна, че това беше много стръмно. Слагам газ маската, готов съм да бягам. Ел ти, но да вземе. Виждаш ли? Да, виждам ги. Тичаш, отиди в дясно и вземи левел 4 картата. Аз стоя вляво и активирам асансьорите. Къде да отида?
Дясно. Да. В дясно. Значи да тичам и да отида на там. На тая Ще страна. отида наляво. Ти ще отидеш наляво. Добре, айде. 3, Чакай! Не съм си сложил Две. газ маската. 1. Давай, айде. Имаме. Нали? Айде! Не видя. Айде! Нали ще тръгваш наляво? Айде! Айде! Дай, мога ли да бъда с газ маската и къде? Не! Идват! Не. Само не тръгвайте след мене. О! Защо тръгвате след мене, бе? Право, сега трябва да ги чукна, брат. Защо бързаш, бе? Как може? Чакай. Там, бе! Какво там? Какво? А, Пази се. Това ли е? Не, това е фенер. На къде трябваше да ходя? Идва, бързо, за там! Не. Кой идва, бе? Кой идва? Къде е левел 4 картата? Бе, А! Брат! Уоу! Добре. Тунибе! Какво искаш? Ама аз бях да останах. Ама аз бях да останах. Къде е левел 4 картата? Свърши, че плегър ме гони. О, не! О, не! Не, И сега на къде, брат? не, идва! Бързо! Стреса! Айде, влизай! Бързо! Негър! А картата? Може да влезе. А картата? О, не! Стига, не! А картата? Взе ли я? Взе ли картата? Добре. О, не. Чакай, е вдясно. Добре, имам гигантска снимка на Пинат и гигантски мед... А, не! Имам малък медкит и гигантски такова. Имам това. Кода? Да, имам 7-16. имам гигантски код. Дай. Да свали, бе. Не може да се свали. Де. Негри... А, не. Индианците. А, не, индианците. Имам два фенера. Няма индианци. Къде бяха индианците? Да ми газ маската. И ми я метни или няма да го приеме това. Пробваме другия път. Защо ще чувам Shy Guy? Много Той е зад високо. нас. Много високо плаче. Друго да прави. Това е лайт. Ще ти метна газ маската, окей? Айде, взимай я. Вземи я! Има... Дай. Ето. Вземи я.
че е златно. Де слага я. И какви да бегиш. Какво? Назад! Махай се тук! Кой е там? Кой е там? Пинат! Куката! Защо? Пътнем. Дай си ми газ маската. Добре, ти си ме газ маската. Ще изтичаме през гъста. Служи си я. Давай. То. Така бе. Чай, ще мигна. Къде е вратата? Отвори вратата! Къде е? Къде е? Не пипа, че ще... Какво правиш? Отвори! Затворих. Ай! Защо си вътре в стената, брат? Защо пак е толкова тъмно? Извинявай. Добре, сега е по-добре. Защо той ще нося газ маската, затова е тъмно. И... Видя ли негъра? Да, Негър, бе. Негъра, брат, буквално мина през тази стена и отидете така. Просто си мина и така пича. Какво? Да бе, не го ли видя? Нямаше нищо. Да бе. Чай, какво? Не бе, защо затвори? Защо затворих? Не пипай. Съм затворил, аз не мога да правя такива. Аз затворих с гърба ми. Защо винаги ме затваряш, пене? Абе, себе си. Ага, съм се опитай да ме затвориш. Не, пината ще е тука. Не бе, не е тука. Ето, вляво. О, не. Или Защо вдясно. сме тука? Махни се! Кажи му да пината. Какво Айде. това? Какво айде? Чакай да съм ти сложил газ маска. Напред. Добре, чай ще мигна. Добре, айде. Той къде е? Той тук е? Спринт. Той къде е? О, не! Не! Махни се! Чакай ме! Тичи! Дали си мисля, че това фенер е по-светъл от другия? Айде де! Във време ти трябва да отвориш една. Не! Добре, добре. Махни се! Чай, ние не се ли въртим в кръгче? Как се въртим в кръгче? И откъде да знам? Пината тук е тук, значи не е кръгче. Пината не е тука. Кръгче, бе. О, виж го! Я ли го? Как притича? Кой? Бях с газ маската, не видях нищо. Кой Човек, това се притича? виждат километри. Ето! Какво е то? Мечето! А, мечето ли притича? Еми, той е ниско.
Как искаш да го видя с газмаската? Той е малко. Чакай, бе! Махни се! Какво е това? Чакай, чакай! Ела! Кай, бе! О, това е за 682, това е за лизарда. Бързо за студенокръвното, аре тръгвам. Чай да го метна. Айде, Няма там, на тук. да искам да го метна. Качвай се там веднага! Качвай се! Веднага! Браво. Лихо. Какво искаш? Какво искаш и ти сега? Гледай, вляза аз. Нали каза, че ти отиваш надляво? О, не. Казах, че аз гледам вдясно, ти вляво. Аз чух обратното, ама нищо. И ни изненадат. Че какво? О, не! Брат, негъра. Това ще е стаята на него. Негъра! Той е зад нас! Започвам! Офа. Не! Отвори! Не виждам! Не виждах! Не виждах! Здрасти, брат, какво става? Не мога, пише ми Control Error. Контрол егър. Control Error, сър. Егъра ми да преспа. Аз го минах на един спринт. Да, бе, видях. Като ме изплашат и получавам някакви супер мобилности. Не, стига! Обе, Стига си ме затварял. колко е голям! Колко? Я отвори вратара. Малко е голям този документ. И аз така мисля. Така е куката, бе. Страхливец. Нема куки, брат. Колко много стаи. Фок? Виж какво намерих. Ти къде си? Ти си? Ти къде си? Аз съм за тебе! Аз съм за тебе! О! Не, това тунел. Къде ама? Ти какво Тук. намери? Кой имаше там? Нищо. Тя ще айтами. Yes! О! Бързо го затворим и я вземе. Ти ли взимаш левел 5? Да. Окей. Хайде, тате! Ще го направя. Батерия. Левел 3-то не ми трябва, това е това батерия, пеле. Не, това е ключ. I just want to leave. Please. Please let me go. А? Аре.
Снегър ще дойде. Го хванахме. I just want to leave. Please. Хванахме го. Let's go. Е левел 5. Да бе, взех я. Взех една батерия. О, Паля батерията. Не, това е това. Не, пак е малко. О, нищо. я ми дай левел 5, че твой инвентар е малко... Фок. Оправи го, виж, оправих инвентара си, виж. То... Имах една батерия, ама Ти ли го тя виждаш? Кое? Има левел 3 на пода. Да, аз го дропнах. Го взема. Ставя тук левел 2 за някой, дето му трябва. Аз ще го взема. Айде. Бе, за някой дето му трябва. Да, да е. И да негъра го няма, негъра го няма. Let's go. Сяна къде? Не знам. Трябва да намерим онова нещо и да го затворим. Кое нещо? Гъста. О. Защото навсякъде има. А какво има тук? Това е, брат. Ако още една такава Рака. стане. О, не! О. Бързо съм тук. О. О! Дори. Да сейвнем. Oh, thank God. Да го питаме какъв е кода. Someone actually found me. О, I да. was dumb for a moment there. I can get us both safely to the surface. Just find the control panel in there and open the chamber doors for me. Той е много по-слаб от Containment Bridge. Трябва да е по-дебел. А. Well, what are you waiting for? Слушаш ли какъв е кода? Че аз нещо не мога. Но той не е казал код. What? Do you not? Alright. I admit it. I wouldn't blame you if you don't think I look trustworthy. But please, I need your help and quickly. The mask has been stuck to my face for some time now, and I think I might need medical attention or it might kill me from the inside. Кажи Let кода, me брат. out, and I can find us an exit in a matter of time. Кажи кода. Аре да е. Бате, чакам те. I'm starting to lose my patience here. What are you doing? Аре да го гасим. standing there? Пуснем. Май няма да каже кода, ако не го пуснем. Що ние не се затворим? Thank you. Just please, don't do that again. Now, I think we got off on the wrong foot here. Really. To prove that I'm not up to no good, try that locked door over there. The code is 5731. О, 5731. Got it? You'll find all sorts of goodies in there, okay? Please, just not the gas again. имам хапче. И при това червено. Unfortunately, I can't take you with me. You're too much of a liability in many ways. So yes, I did lie to you. But for the sake of my freedom, the easiest way to get out safely is probably Gate A. The security is pretty high,
but if you manage to sneak past the guards and reach the lower level under the bridge, there's an unguarded service tunnel. That's your way out. Тя просто мина. И какво той сам ли отвори вратата? Тя беше затворена и той просто мина през нея. Какво взе? Взех батерия и едно червено хапче. Добре. Айде. Той къде отиде? Къде изчезна? What the fuck? О, не. Не знам. Не знам добре ли съм. Е затворен! Не. Той е жив. Ага и маската и беги. О, боже. О, не. О, каубела. Не. Не. Отпиде. Не. Каубела го няма. О, гай, чай, искам да видя дали нещо ми има. Ще използвам метките. Нещо сякаш ми халоса. Като минахме покрай тях, чух да ударят някой. Мене ли ме удариха или тебе? Да бе, мисля, че не знам, един от нас удариха, може би бях аз. Не, мене ме удариха, защото ми имаше нещо, хилнах са. Беше много шумно, човек. Да. А за какво е хапче? Аз викам, кой бутка? Това не беше удар, беше бустър. За какво е хапче? Защото ти лекуват абсолютно всичко. Щом не знаем кой е наранен, ще го спазим. Па, разбира се. Айде! Айде. Събуди се, бе! Стани, бе! Не, бе, айде да отидем да и добием бебето. О, чак там ли? Па не знам. Айде да тръгваме. Айде. Да изключваме или включваме нюка? Искаме да унищожим база. Унищожим човечество. Айде! Нука! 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 Омега Warhead. Да го оставим включен. Cancel Detonation. Тук какво пише? Какво е това? Защо има QR код, брат? Няма да го сканирам. Айде да го оставим. Оставяме включен, а? Окей. Плана ни е да взриви мястото. Кога повече днес. О, виж го само. Хвърли ме долу. Айде, като взривим менюка, сигурно ще ни даде ачивмента за бебето. Остави да не го даде. О, пичко остава. Ще го пратиме долу. Айде. Не, го оставиме тука. Да си седне, да си почине малко. Изглежда добре. Като такъв си спи. Ми падна. Айде.
Му направих на ръка. О, Айде! не си? Не знам, къде съм и аз не знам. Някъде в Намери ме асилите. гъста. О, не, шайгай. О, чай. Чай, какво взех? О, не, Yes, ето го. има някакъв Гледна ли го? има някакъв рандом кабел на земята. Не му вярвам. За другото, ето го. Ми маската, аз ще вляза вътре. Какво да... Какво? А, да го изключиш? Виж, Да. А. Давай. А, тук има още една маска. Иде. Сега дай ми маската. Дай ми маската. сега ли ще го мислиш? Има още една. Чакай, на ти другата. Чай, тая нали е моята? Да, с Infinite Stamina, окей. Другата е твоя. Която няма Infinite Stamina. Виж бе, рандом каубел. Infinite Stamina само като ти е сложена. Да, ама пак имам Infinite Stamina. Оооо, само напред. Не гледай вясно. Няма. Аре просто спринт. Добре, може да го взема на един спринт. Абсолютно. Мъна тук? Това е това? О, не, не. О, това е тоя. Не. Това е това. Ало, мразя. Не. Не го искам. Не. А? Къде си? Ей, бе. Къде си? Тука. Какво пише? Не знам. Добре ли е, бе? Какво? О, какъв това почерк, бе? Той не е бил при Карайлева. Я? Изобщо не е бил при нея. Venion to light, my My loot? lord, look, he Loot. doesn't mind high, He doesn't mind being high. he's never had. А как му пишеш така, бе? Не знам как трябва да го прочетеш това. Какво по пътя Айде. да ще четеш? Айде. Уи. Чай, той тук ли е? Ти на къде? Защо? Не знам, пред нас е май. Защо е тук? Колко далече отишъл? Какво? Къде? Чакай, е тук! Къде? Къде си ти? Гледай вън! В ляво? Гледай надолу! Бавно. Бавно. По-бързо, бе. Не за теб съм. А, не е Гърс. Не. Не го погледнах. Не го погледнах.
Буквално влезнах вътре Къде е в шлем. негъра? Влезнах Къде е вътре в шлем. Че какво? А! Не, тука! Ще ни бият! О, не. Бъде ли те затворихме, бе? Не съм изморен. Накъде? Там! Защо има газ? Не, я знам. Право напред. А там. О, не. О, не. Идвай. Ама не, гара. А къде е вратата за синия ключ? Къде тук? А, добре. Найнте от Фокс. Да, бе, Ще също. дойдат. Боже, нямаме сейф. О, не. Кода, кода! Не, това не е кода. Не. О! Да седнем. Давай, сейвни. О! О! Yes, сейвнахме. Let's Yes. go. Да сме чиители. Вярно е, брат, не искам. Кой гейт? О, не! Какво? О, не, в Heavy не намерихме компютъра. Не! Трябва да се върнем, брат. Трябва да се върнем. Дали е в Heavy? Да, мисля, че беше в Кеви. Затворя. Браво, активирахме ги, сега ще бродят навсякъде. Ще ни помагат, могат да заключат куката. Ще заключат куката, брат. Ама ние без това не го видяхме след като го затворихме там при гъста. О, Машай Гай е там. Аз мисля, че знам къде не сме били. Къде? Къде не Като сме? ни гонеше, видях няколко врати. Аз Че е просто тука. бегих, брат. Къде е тука? Това гъста ли е? Какво е това? Какво? Май го погледнах. Не, не ми Не, казвай, че го погледна. Не си. в смисъл, аз му видях лицето, но нищо не стана. Не. Кода, Кой код? за да влеземе. О, ма защо? Имаме фен. Защо? Не, няма проблем. Да, аз даже имам и една батерия, така че всичко е наред. Айде, сме били. Тук няма Shy Guy. Няма се бавиме дълго. Еми, то сега като сме без бебето, ще е много по-лесно.
Не, защо? Дали ми след 5 минути да се телепортираме до един друг, ако сме намерили нещо? Какво да се телепортираме? Няма. Това е много зловещо, бе. Чакай ме! Не. Вярвай ми. Искам без тебе. О? Какво искаш без кой, бе, брат? Чакай ме, аз викам няма да тръгна без тебе. О, О, не го виждам края на това. Да, вече го виждам. Това не е хубаво. ей, Какво? изчезна. Не съм изчезнал, ето ме. Ти къде си? Виждам. Къде си? Виж ли, бе? Чувам те, ама къде си? О, Да си насам тръгнал. Венера ми е толкова лош. И на мене, че ще се опитам да се намеря, като ти следвам гласа. И аз телепортирай при мене. Къде изчезна? Как изчезна? И ни телепортира. Каза, че нарочно ни кара да се губим, като ни телепортира. Не, това ще... Защо? Оттам дойдохме, май. Не знам. Не. Ама ние как ще знаем дали е същия с село? Нямаме ли представа къде бяхме? Аз нямам никаква представа къде сме. Ако негъра дойде тук, ще стане ужасно. Не! Какво, идва ли? Не идва, просто бях заседнал. I'm stuck, brother. I'm stuck. Situation very bad, wires not located. Oh no, sir, where are the wires, sir? I have to do the task. Го. Какво? Някакъв метал. Всичко тук е от метал, за какъв метал говориш? Какъв метал се дума? За какво говориш, бе? Какво чуваш? О, май сме били тука. Ние май от тук дойдохме. Да видим. Оставя тук някакъв айтъм навигейтър, че без това ще не прави. Да, ще е тук. Аз ще поставя това. Това? Тут. Какво е това? Означава, че... Не, бе. Да ви го означава, че сме били тук. бе! Не виждам. Ще ти следвам името, брат, ще ти следвам името. Ако ти изгубя името, съм дед. Няма проблем. Под контрол. Маска. Нищо не е под контрол. Сега имам маска.
Не. Това не е хубаво време да си... Заседнах! Какво ми става? Къде е? Къде е да там? Къде? Чей, какво? Насам! Не! Грешен път, бе, той! Ама аз не виждам нищо Да, бе, с газ той! маската! Не виждам нищо с газ маската, мога само да тичам. Аз дори да си извадя фенера, пак не виждам. На колко е смос? Ти поне виждаш нещо. Не! Къде си? Там. Айде откажи се от нас, бе, нега. Май... Спря. Пощадини. Да. Пощадини да не повярваш. Не е могъл да бяга като нас. Дайте сме. Стар, той не мога да ходи. Той не мога да тича. Но не, сега ще го ядосаш. Накъде? Какво е това? Да ми дойде. Какво има там? Нищо. Къде са индийците? Не бяха ли тука нека? Индийците не са тука. Хайде. Какво? Това е друг ли? Омага, друг. Ке? Омага. Друг асансьор. Тук ни заведено. Бяхме на него, това е важното. Това е друго, май. Друго е. О, Компютъра не е тука. не. Не. Какво ще правим сега? Трябва ни компютъра, брат. Се върнем. О, Чай, ще едно клипна през вратата. добре. Виж какво има там. Това, Какво има? където бяхме, Шайга е тука. Защо? Ела! Телепортираш се при мен. Да, чай, забравих за това. Гледам надолу. Дясно. Колко си ми сме. Аз трябва да стана, за да тичам. Превръщам се в сукроз, брат. Маска. Имам. И двамата Сега за имам. бедаска. И двамата имаме маска. Не сме тука. Не! Не сме тука. Нямаше да умре спокойно. Сме вляво. Рибе. Телепортира се при мен, ей сега. Да. Окей, брат. Айде. Айде. Колко си ми смешен, брат. Като летиш. Като много клипваш. Айде! Не е читване, просто се спестяваме часове. Дай сложа маската, че. Перо ми ще повърне. Кога си я сложи, брат? След като мина това гъста. Тук не сме били. Омага. Ето пината.
Компютър! Идваме! О, компютър! Компютър. Отвори! Има контрол ерор. Да виж, ще затворя тая. Вижте! Защо? Какво сме направили? Какво искаш, компютърче? Беше вляза вътре. Давай, влизай. Едно клипни, бе. Мога ли да я отворя от тук? Хо, Не мога. Но това мога да отворя. добре ли е, бе? Какво? Какво му има? Не знам. Не е сериозно. Компютър! Компютър. Това е защото вратата не е отворена, ама как трябва да я отворим? Пише ми контрол ерор. Взема омни. Контрола нещо не работи. Компютъра, де. Ми явно ще я метна някъде. Компютър, че. Винаги можеш да коригираш. Чай да я метна така, че да не мога да я вземем. Гигантски. Да, аз за я метна. Аз смятам на по-назад. Ай ти. Аре, сега се пробва да я вземеш. Къде? Аре, сега се пробва да я вземеш. Ако ми е далечко. Малко. Арбе, как не мога да се кача над това, бе? Еми, не можем да скачаме, брат. Виж, не мога да скачам. Компютър! Компютър, че. Ало! Пу-пу-пу. О, На какво играеш? ей! Това са... Аре, идвай. Ебе, ще откача кабели. Що не работи? Не! Къде си? Къде си? Негъра! Негъра идва, бе! Проблем има Тесло. Не, бе! О! Какво правиш, бе? Аз се активирам, той пича тича. О. Какво да правя? Не! Не, брат. Шайгай беше на столбите и го погледнах като слизах. Бягах от негър и погледнах Шайгай, брат. Къде си? Столби. Не. Къде си? И появи на едно място.
Погледнах, чакай, ама той завре за мене. Добре. Стави компютъра. Просто ще едно клипнем през вратата. Гейтовете. Просто да намерим един от гейтовете, окей? Ама аз моля да не оклипна. Просто ти... Абе, ще се Телепортираш при телепортира. мене. Да. Е. Добре. Ама Те нали... са найните от Fox. Не знам. Не. Какво? I like containment. Да. Не знам. Мога да чета, брат. И Виж. трябва entrance. Мога да чета. Трябва да сме право напред. Добре, след като най-накрая бием играта, айде да убием бебето. Искаш ли? Не може да звучи прекалено по-странно. Ще го направим. Само Добре. да... Първо да се махнем и да почнем нова игра. Еме, ачивмента, че сме избягали бебето, после ще го мислим. И то нас после ще мисли. И после ще правим най-трудното, брат, да избягаме Наполеон. Колко ли опити ще отнеме? Ще го нахраниме преди да го... Ще му Е, да. направим last meal. Ще Dave го откраднат. Sentence. Ще му открадна плюшената играчка. Не! А? Какво? Извинявай. Какво ме уби? Унези ли ме убиха? Не. О, аз си слагам газ маската, бре. Къде си ти? Оф. Не. Какво не? Ама го чухте. Къде си? Не. Ау. Това защо ме изплаши? Защо ще ме биете? Оставете ме. Моля ви се. Оставете ме на мира. Чухте, къде си? Портирай се! Портирай се! Воу. Защо ви пъква така? Още един медкит. Чакай. Телепортирай се, бе! Абе, хилвам се! Какво е това? Това е лево 3. Какво е това? Нема нищо. Защо така бъгва? Защо съм през стената? Добре, брат, нямам никаква идея какво стана. Гличвах през стени и всичко ставаше. Дай ми хапчето. Имаш ли червеното хапче? Да, имам го още, заповядай. И го. Това на земята е. Защо пак имам Долу. два фенера? И защо имам лево 3 картата, нали? Аз оставих. Тръгваме. Клипкилерите ни нападнаха и по-добре време ти просто умре. Да! Клипкилерите. Видимите същества. Май, как се изплаших. Те туидаха мене да ме удрят. Но как мислиш, просто падна? Да, просто... А? Какво ме уби? Изкара къл. Че какво?
Чух някаква врата да се отваря. Без базик. Но ли? Да бе. Найнте от Фокс. Да, некъде тук са. Парят от себе си. Какво? Добре, това Да тук е от сейвнем. нас. Айде. Сейв, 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 сейв. Компютъра е нея. Какво е? Не иска да ни отвори врата. Компютъра е нея. Не иска да говори с нас. Не иска да говори с нас. Как може? Но защото не убихме бебето. Да, заради това е. Сърдит ни е. Казали сме нещо, па не сме го направили. Ама ще се върна в найт и да го търся половин час. Къде ми е другата пантофа? А, ето я. Опет. Не, трябва ни омни. Трябва ни level 6. Ще е спълно. Абе няма значение, няма да тръгвам. За какво ни е? Нищо полезно няма там. Ми да, там има level 5 карта. За какво ти е level 5, като имаш level 6? Атомнито май се взима 914. Отиваме горе, дай просто право на... А, какво? Без нагоре? Е. Чай, какво? О, не. Не го видях. А що бе? Защо пича се телепортира? Затвори, бе. Защо не го затвори? О, той али. Само не пиши. Налево. Ай, бе. Това? А, добре. Не си, бе. При тебе ли е или при мене? О, при мене! What the fuck? Той дори не ми даде шак! О! Брат, защо ме взе два пъти? Ще ме взе два пъти. Вземе Мене един ме път. взе. Излезах теле... Не! Вземе мене. Вземе мене, Аз телепортирах видях, се че при е тебе. там. Мене ме взе. Къде отиде, бе, човек? Телепортирах се при тебе. И познай какво стана после. После чувам някакъв... И долу ли слезе? Да, взех парички. Напред. Исках да пия нещо, брат. Бях жаден. Бях жаден. Сега ли... Да, сега е момента. Точно сега. Не, тука, бе. Защо сме тука? Ама аз си клякам. Що си така? Защо тука? Какво? Нещо ти имаше, брат. Нещо кличваше. Винаги ми има, какво е това? Аз Ръцете дори ти. коментирам ти как изглеждаш. Айде! О, мага. Чичката кравичка. Няма се да изпасвам. Няма. Ако умрете на първия Идвам. Спокойно. път, че ще Добре. Е, умрете
Какво? Тука сме. О, не. О! О! Какво те уби? Извинявай, ама какво те уби? Какво те уби, бе? А! Кой ме уби? Кой ни уби, бе? Лоудна. А да, тук сме. Какво е това? What the fuck се случи? Защо ми ги няма нещата? Защо като лодна ми ги няма нещата? Виж! Имаш левел 5? Не, нямам нищо! Всичко ми изчезна. Не ни трябва нищо. Ще не клипнеме през вратата. Ама искам сега с маската, искам да бегим. Дай ми твоята. Снаме. Нека да ти ги върне. Няма ми ги върни. Защото е нега. Защо при мен Keep Inventory работи, а при теб не? Не знам. Първи път като умрях фенерчето ми изчезна, сега като лодна всичко ми изчезна. Затова е една батерия, която за какво ми е. Преди имах два фенера. Миналия път имах два фенера. Не бяхме... Не! Какво е това? Айде пак. Така, 3 батерии, имаме и локи-токи, което не ни трябва. Хело. Абе, типа нямаш локи-токи. О, не, пак ли? Аз си тръгвам, брат, ако ти знаеш такива звучи, аз си тръгвам. Айде, ела! Къде си? Айде, ела! Ехо. Стирах се. Брат! Къде беше? Не бе, не натам. Какво? Не! Нека! Насам, не знам. Не, защо натам? Айде, но тръгна да след тебе. След тебе ли тръгна? Да, след тебе. Ти си телефон. Няма ги нещата. Добре, сега имам 3 батерии. Капки за... Кода! Ама чай, аз го помня. 3, 7... 7, 16. Браво, бе. Добре, занимавай. Вземи локи-токито, ако искаш. Защото аз имам... Айде. И аз имам едно. Батерия. О. Май не бива. Що да не бива, бе? Чуваш ли, бе? А ти ме не чуваш ли? Да. Иде. Аз ти видите ни през Discord обаче. Окей.
Муте. Аз съм сърце, може да ме... Айде. Вече постоянно сме в контакт. А. Аз съм пръв път яйце. Какво? Овън. Не ме щупиш пак да стана на тайна. Дъна на улица. Досна. Да, видях. На пилорово яйце. Къде си? Ай, върни се. Връщам се, спокойно. Колко странно звучиш. И ти също. Върни се, бе! Сега как искам да си имам маската, брат, чак да бегам. Не затвори. А знаеш? Къде? Не знам. Ти кажи. Мале, време беше. Контеймент бридж са по-умни. I would dépend en m'attendant. Oh my god. Oh my god. Ready, you're supposed to be in lockdown. Защо на мене не ми дава да ги изключа? На мене не ми дава да ги изключвам, брат. Ready. What, Vanessa? You're supposed to be on lockdown. Oh, Vanessa, чики, бум. Звучиш като него става филтър. Ready. Дин. The fuck? О, това е като за мене. Отивам в моето място. Добре, надявам се нищо още не ти случи. Не, нищо ми няма. Влязах в женската, нищо ми няма. Просто чух някакъв звук. Мъртъв е! Да, виждам, че е мъртъв. Имам очи, спокойно. Защо, бе? Не искаш да си като него, ли? Окей, бе! О май гот. О! Ей, да! Трябва гейт, бъ! О, Каш ходи ми при Кеоса? какво? Ходи ми при Кеоса. Аз съм момчето. Това не е гроши, гръстея. Портирай се, край! Да, телепортирах се. Край. Абе, той не Але помниш на миналия път тука. Не, бе, май беше на гейт B. Nigga, you're supposed to be on lockdown. Oh my god, man. No. Къде е, бе? No. Къде? Къде? Ти представиш човек, където най-много ни беше най-големия враг ни спасява в момента. Къде? Не го виждам. Те ще ми дойдем. Това значение, дай се издишем. Айде. Къде? О, не! О, мага. Спасява ни. Давай, брат. Това е, защото не го заключихме. Не го храстай, че се опитах. Бързо, искам. Всъщност. Какво?
Гледаме сега как ще го такова. Мъщение! О, нега. Харес ми как пича просто си тръгва, влиза в земята. Не би ли трябвало да ни виждат в момента? Не би ли трябвало да ни виждат? Бързо. Айди. А този път две си? Аз се не... Олево. Улево? Аз ходим улево. Хайде, Близо. довиждане! Бай! Ето ви левел 4-то. Изпейте. Взимайте левел 4. Чакай! И навигатора, никога не го използвах. Дадох ви малко батерии и капки за очи, ако искате. Оставяме лапштоките. Айде. А не, капките за очи си ги взимам. За какво са ти, брат? За какво са ти? Първа Терите ще ги продам. да убия този баш. Аз ще взема да продам локи-токитата, брат. А да, ама верно. Сте ме за живота сега. Айде. Накрая ще избегаме. Пиеш вода, нали беше изяден? О, да, ще пия вода. Ще пия вода, като се прибера вкъщи. Давай. Нямам търпение да се отида Си у нас. направим аутро. Айде. Цялото това мъптение. И почтенно. Че компютъра не искаше, не беше наш проблем. Компютъра е виновен, не ние. Айде. Айде. Свобода! Най-накрая ще пия вода и ще ям храна. You know too much to let them get you. You're coming with us. Защо е бяло? Айде, Пам, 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 пам.